Днес ще развенчаем митът за тъмния емпат. Хора, спрете да романтизирате термина тъмен емпат. Напоследък виждам една изключително опасна тенденция и заблуда в поп-психология, която се върти в пространството и като психолог не мога да остана безучастна. Лансира се една идея, че тъмният емпат е просто един пораснал и осъзнат емпат, че това е човек, който е преживял тежки нарцистични връзки, калил се е буквално в битка и сега е единствения, който може да надвие, да надиграе, също съм чувала, нарцисиста в собствената му игра. Този мит е не само грешен, но и вреден и много опасен. Истината всъщност е, че тъмният емпат не е ваш приятел, нито е супергерой, роден от травмата. В психологията тъмният емпат е човек, който притежава черти от така наречената тъмна триада. Говорил съм вече за това. Това е нарцизъм, макиавелизъм и психопатия. Имам такива видеа, намерете ги. Разликата е, че всъщност типичният нарцисист всъщност няма емпатия, докато тъмният емпат има развита когнитивна емпатия. И това го прави още по-опасен. Какво всъщност означава това? Означава, че той разбира перфектно какво чувствате. Той знае точно къде ви боли, но той не ви се чувства. Той няма емоционална връзка с вас. Вместо това, той използва това познание, за да ви манипулира много по-финно и много по-опасно, отколкото би го направил един обикновен насилник и нарцисист. Той е опасен точно толкова, колкото и нарцисиста дори е по-опасен, защото умее да се прикрива зад маската на добрия слушател. Много от вас ми пишат: аз бях емпат, но след връзка с него станах тъмен емпат. Защото вече не чувствам нищо и съм студена. Не, мили мои. Това не ви прави тъмен емпат. Не слушайте какво се говори. Това, което изпитвате, е защитна реакция. Вие сте издигнали стени, за да оцелеете. Вашата студенина е щит, а не оръжие за манипулация. Вие сканирате за опасност, защото сте ранени, а не защото планирате всъщност как да използвате другите и сте тъмен емпат. Моля ви, спрете да слушате когото и да е. Избирайте внимателно. Така че, моля ви, не си слагайте етикет тъмен емпат. Не се стремете към това. Тъмният емпат е насилник под прикритие. Вие сте оцелели, които просто имат нужда да се излекуват и да се научат да поставят граници, без да губят човечността си и емпатията си. Не бъркайте травмата с супер сила. Истинската сила е да останеш човек, след като са се отнесли с теб нечовешки. Запомнете това. Истинската сила е да останеш човек, след като са се отнесли с теб нечовешки.